той ще чете в 16.30 часа Дора Тот на децата тук по време на първия детски международен литературен фестивал. Здравей, добре дошъл в нашето импровизирано студио. Май ти си домакина. Здравей, ами май така се получава, да. Е, благодарим за гостоприемството. Но пък е много приятно. А, винаги. А, вие актьорите непрекъснато сменяте образи, роли, герои. А, кои са твоите любими детски герои? Ао, ами те са много. Аз си обичам всички детски представления и много така с огромно удоволствие си ги играем всяка събота и неделя от 11 часа. Но понякога се случва, ето приемам в Пиноккио, играя, не знам, дори не съм ги видял 4 или 5 образа и персонажи. Всичките са ми много любими. И имам един полицай, особено най-обикновен полицай, но пък ми е много любим. А как изглежда детето в тебе, за да играеш такива детски роли? Със сигурност пазиш детето в себе си. Ами да, старая се. Много се старая. Детето в мен, то си е като... Аз си го представям както аз съм бил като малък. Имам една снимка запазена от преди 20-ти и повече години. И съм рус с къдрава коса. При все, че сега съм с черна и права коса. Че да не си се бодис. Не. Не знам как така се е трансформирала, но тя е много бухнала, рус и къдрав. Спомена, че играете всяка събота и неделя за децата, Бременските музиканти, Пиноккио, Алиса в страната на чудесата, Приказка за рицаря без кон. Как общуваш с децата от сцената, а и непосредствения контакт? Какъв е с децата? Много добре. Аз много обичам. Много обичам да си говоря, да си играя с децата. Хубавото е, че и те много ме обичат, слава Богу. И дори понякога мога да кажа, че така често ми се случва по-добре да се разбирам с тях, отколкото с моите връстници. Което, да. Я кажи сега, кой е най-сложният въпрос, който ти е задавало дете? А сега да. Не мога, да, за въпрос не мога да се седя, но имам толкова куриозни ситуации. Да, много смешни неща. Ето, например, една приятелка си доведе детето, гледаха Рицар без кон. Изведнъж ме изчакаха на служебния вход. Аз излизам вече в нормален вид и детето ме видя. А, коня! И оттам нататък, около половин година, аз за детенцето, всеки път, в който ме видиш, аз бях коня. Ето го коня. Коня ще дойде ли, а ние днеска с коня ще ритаме ли топка? Коня. Но това е. Е, сега за много от нас си Чочо, който вече е в хола ни. И както ти каза, как да ти говори човек на вие, като ти си в нас. Така че... А пък Чочо в радиото, сега заедно сме в радиото, въобще. Въобще е страхотни неща. Да. А как би говорил с децата на сериозни теми? Кажи ми, например, защо Инджето не стана цар? Това е премиерния спектакъл на Младежкия театър, дето се казва най-новото заглавие. Най-новото не, дори няма и 12 часа са минали от премиерата с нощта. Сериозна тема. Да, сериозна тема. Хубавото е, че е исторически. Разказваме за началото на 19 век, за Кърджали, за караевренци, за всичките неща, заради които сме се борили и сме искали да се освободи България и... Но някакси отново, както много често се случва при нас, нещата не се получават точно така, както ние искаме и така, както целим. Ами не знам, може би по някакъв начин на някаква, за съжаление, народопсихология, не ми се иска да е така, не вярвам в това, но пък някакси ето и чисто исторически нещата сочат натам, че не се получават нещата. Но пък много често, когато спрем да искаме нещо, то взима, че се получава. Ето точно както е на нашият любим герой Будливко от книгата, който много иска да полети, разбира, че не може да лети, понеже е таралеще, изведнъж се хваща за един балон и полит. В момента, в който сякаш си казва, ето няма как да излетя. Много често случва така и се сбъдват такива желания. Така че никога не се знае откъде ще ни кацне таралещето в случая на рамото. Явно така се говори с децата на сериозни теми, искрено или... Ами да. Да, трябва да сме много честни и откровенни. Ще четеш Дора Тот в 4:30 след обед. Децата те чакат вече, сигурно, нетърпеливи. Какво е да се чете Дора Тот? Удоволствие. Прочети ни нещо. Ето, импровизирай. Мога.
А, сега да е. Така. Започваме. През един слънчев есенен ден, понито Брис и неговите приятели отидоха да се разходят в околностите на фермата. Както си вървяха, неочаквано чуха хлипане. А, кой ли плаче? Струва ми се, че е Бодливко. Услуша се понито и тръгна към храстите, откъдето се чуваше хлипането. Останалите животни тръгнаха след него и след малко наистина видяха таралещето. Ей, защо плачеш? Попитаха загрижено понито. Защото мечтите ми не се сбъдват. Никога. Изкимтя отчаяно Бодливко. Ако искате да разберете как пък се случват тези мечти, а не се случват никога, елате в 4:30 да чуете цялата приказка. Ей, колко хубаво ти се получи. Направо ми се прииска да останем и ние тук. За съжаление, няма да успеем, но пък ще бъдем отново утре тук с други гости, с други събеседници. Благодаря ти много за тази среща в нашия ефир. И благодаря. Те оставям да се срещнеш и с Дора Тот, да имате време преди вълнуващата среща с децата. Да, за мен удоволствие, че ще можем да се срещнем и ще можем заедно на сцената. Ето и... Тя самата ще прочете на унгарски, аз ще си прочета моята част на български и мисля, че ще се получи супер и децата ще бъдат много щастливи. Пожелавам ви да бъде вълшебно. Актьорът Юлиан Петров в ефира на радиоприемница днес. След минути ще бъдем с Нуша Роянова тук от изнесеното ни студио от първия международен детски литературен фестивал.